Какво ста, човек? Аз съм Мартин и днеска правим пак опънинг на PES 2018 Mobile. И нека да започваме. Първо ще отворим 8 такива пака, хора. Почваме с... Айде с нападателите, хора. Да видим дали записваме. Да, записваме. Бам! Continue. Давайте, хора, да им кошница пахне. Падне. Бам! Ей, по-рано трябваше. Ей, 70 хора. Залял крио. О, мисля, че този ще влезе добре в отбора ми. Нека да отворим още един нападател. Continue. Така. Да изчакам малко. Така. И оп, златен. Добре. Златен е. Оу, Мбапе, хора. 7-4, Мбапе. Добре. Доволен съм от този пак. Много добре, хора. Нека да продължаваме към следващия ни пакет. От халфовете сега ще почнем, хора, да отваряме. Да и малко сега пак ще изчакаме. И... Ехе, то пълно тук съм. Такива, хора. И... 7-4... 7-6, хора. 67, ме! Какво говоря аз, бе? Да минаваме към следващия пак, хора. Само малко тук да зареди. Какъв да бъде той обаче е въпроса, хора. Аре, пак ще отворим от халповете. Continue. Айде. Давай. И... Дай. Оп, още малко. Ей, хора, пак на малко бяхме. И 7-5. Рос Баркли е това, хора. Добре, доволен съм от този пакет. Доволен. Сега отиваме към... А. Нямаме място, хора. Нищо, сега ще продадем някои играчи. Давайте, хора, да продадем набързо няколко играча и да отваря... да продължаваме с отварянето на пакети. Да видим някои от резервите, които ще... Е, този, примерно, не ми трябва. Айде, брат, минавай си. И да минавай. А, то защо не стръгват хора? Ай, стигаме хора, как се продаваха тук играчите? Дайте ми малко време, хора. Идува сега. Не тук. Така. И какво става, човек? Аз се завърнах и продължаваме. Освободих си място за играчите. И нека да отваряме следващия пакет. Така, даваме. И... Бам! Да видим какво ще пакнем, хора. Това е... Оф, какъв е този слабак, хора. Нека да преминаваме към следващия пак. Ще отворим един защитник, хора. И... Пак няма да е златен, хора. И 70 защитник за резерва ще е добре. Още един защитник ще отворим. Хора, трябва ли бек? Ляв или десен? В мен интересува, трябва да е бек поне. Така, малко ще изчакам. Бам. Ей, хора, колко близко бяхме. Още един 70 защитник. Какъв е този късмет, хора? Нека да... Един сентромик, хора. Да отворим един сентромик от тук. Да изчакаме малко, хора. И сега. Давай. Ей, хора. Нищо. Добре, нека да преминаваме към следващите пакети, хора. Така, ще отворим един от... Белгия ще отворим, хора. За 250. Така. Оу, добре, хора. Сега, ако ми пакнем нищо, ще е голям базик, хора. Добре. Дай. Не! Хора, защо? Какъв е той слабак, хора?
И хора, от това пака ни останаха. Сега един Германия ще отворим. Така, continue. И малко да изчакаме. Давай! Давай, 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 давай. Ехе! Колко много пропускаме! Добре! Добре, хора! Добре! Кой ще бъде този? Томас Мюллер! Добре, хора, 80. Доволен съм. Доволен съм от този пакет. Ето, че в днескашния пак опенинг пакваме нещо хубаво, хора. Добре. И последен, финален пак. Финален пак, хора. Давайте. Какво ще пакнем от тук е въпроса. Давай. Тук са само златни. И... Колко си ти? 7-3, няма да е титуляр, хора. Благодаря, че гледахте този клип. Чао и до следващия път, хора.